След внимателен и задълбочен анализ, след провелата се сесия във вторник, 19 септември, от политическа партия ГЕРБ смятаме, че има обосновано предположение за наличието на конфликт на интереси на кмета Йордан Тошков Йорданов по отношение на процедиран имот от 1223 декара, който се намира заключен между булевар Добруджа и околовръстния път до разклон Врачанци. Показвам ви го. Както и по отношение на заявлението за частично изменение на общия устройствен план. Поради което в четвъртък в 16:55 групата общински съветници от ГЕРБ-СДС подадохме сигнал до КПКОНПИ град София. Както заявихме в зала, Общински съвет не е компетентният орган, който може да разследва корупция по високите етажи на властта. Тогава в зала призовах, че който желае може да се включи към подобен сигнал. Това е, което правим. Още в четвъртък, както казах, след обяда, подготвихме такъв сигнал и беше надлежно входиран до компетентния орган. Една скоба. Вчера бяхме обвинени от кандидат за кмет, че сме в, видиш ли, някаква колаборация с Йорданов, всички общински съветници. За да разсеем това, твърдо заявяваме, че категорично се разграничаваме от подобно поведение и нечистоплътни схеми и сделки. Както става ясно, веднага сме подали сигнал до компетентните органи, в случая КПКОНПИ. Призовавам Йорданов да има достоинството и да се оттегли от надпреварата за кмет, за да не срещне справедливия гняв на добричлии от явната схема по придобиване на 1223 декара земя в рамките, чертите на града. На цена, забележете, от 1 лев и 20 стотинки на квадратен метър. 1 лев и 20 стотинки на квадратен метър. Но аз ще помоля госпожа Николова, която е председател на постоянната комисия към Общински съвет по установяване и разкриване на конфликт на интереси, както и член на Комисията по градоустройство, жилищна политика и строителство, именно в тази комисия за първи път колегите разнищиха и разбраха изобщо за тази схема. Заседанието на постоянната комисия по устройство на територията, жилищна политика, строителство и инфраструктура беше на 14 септември. Обикновено съм човек, който винаги се запознава предварително с докладните записки и още при определене на дневния ред за работата на заседанието помолих председателя на комисията да поискаме от администрацията документите за собственост за 3 поредни докладни записки, в които липсваха такива документи. Обичайно е, когато се искат частични изменения на подробни устройствени планове, да има приложени документи за собственост. В хода на работата на заседанието не ни бяха предоставени тези документи, което накара така колеги, включително и аз, да използваме интернета за по-подробна информация и да диалогизираме проблема, за да вземем и конкретно решение. В рамките на проверката, Търговския регистър и регистъра за юридическите лица с нестопанска цел, за съжаление, открихме нещо, което ни озадачи. Правната форма на ЕОД-то е променена на ООД с 3 съдружници. Мисля, че не е необходимо всичко подробно да изказваме, но това ни накара да зададем повече въпроси. За съжаление, нямаше кой да ни отговаря на тези въпроси. Вероятно за мен и за част от колегите в комисията имало доста подготвителна работа, за да бъде предложен този целият, така да се каже, огромен терен за подобна инвестиция, а сега и да се иска точно промяна на статута. Тоест, всички знаем, че искането е от обработваема земя, трайни насаждения, да бъде сменен статута в зона за терени за енергийни производства. Никой от колегите не гласува за в постоянната комисия. Всички очакваха малко повече разяснения. Затова и на заседанието редовното на 19 септември аз си позволих да изложа
всички тези информации за съдружниците. Аз дори запитах в хода на работата на заседанието, това ли беше упражнението, за да се продаде тази земя и да бъде входирано предложението 2 години преди това в Общински съвет. За мен наистина това е облагодетелстване чрез използване на служебното положение и въпреки всичко колегите, както знаете, се смутиха. Поглеждайки таблото за гласувалите подобно решение, внесено от кмета лично Йордан Йорданов, но не докладвано от него, бяха само 16 души. Това е просто обидно, което се случи. За мен това е пълна заблуда, подвеждане в работата на Общински съвет на съветниците. Това е недопустимо поведение за един кмет. И още веднъж ще кажа, че сигурно добре е подготвено години наред, стъпка по стъпка, промяната, обединяването или така или иначе изчистването на отделни парчета земя, за да може този огромен терен, който ви показаха по скицата, да бъде предложен за подобна инвестиция. Нищо подобно и нищо лошо в това да има енергиен парк, фотоволтаичен. Това наистина е, както го споделих, бъдещето е зелената енергия и наистина е прекрасна инвестиция. Но още веднъж ще кажа, не бива Общински съвет да бъде заблуждаван, не бива да се укриват в кавички документи и при искането ни на част от съветниците кмета да бъде в зала и да обясни това, тези факти, той, за съжаление, се оказа извън залата, не пожела и общинския председател да го потърси, извини се пред всички, едва ли не, че той е зает и отсъства. Това е начин на работа, който продължи през 4-те години. В някои от комисиите въобще не присъстваха представители на общинска администрация, които да дават навременен отговор на въпросите на общинските съветници. В други комисии пък липсваха документи. Вие сте свидетели колко пъти са се прегласували решения, които така или иначе или с допуснати технически грешки, или с фактически грешки. Тоест, ако говорим за откритост, което подчертаха моите колеги, аз акцентирам и на прозрачност и диалогичност. Какъв диалог с гражданите може да бъде проведен при положение, че в целия мандат почти нямаше приемни дни на кмета? Какъв диалог с гражданите може да бъде проведен, когато не се отговаря на въпроси на техните представители в Общински съвет публично, а отговорът е само така решихме? Какъв диалог се проведе по отношение на транспортната схема, след като Общинска администрация ни убеди колко тя отговаря на потребностите на гражданите, как е подготвена съобразно човекопотока. Почнахме на всяко заседание на Общински съвет да правим ние промени на промените на транспортната схема, дори с решение, отново в последното заседание, с решение, което ще се отнася за бюджета за 2024 година на общината и най-вече промени, които в този бюджет трябва да гласува един друг Общински съвет. Ние вече се произнесохме по това. И тези решения, уважаеми представители на медиите, бяха подкрепени естествено от групата общински съветници на кмета, но и от групата общински съветници от БСП, от групата общински съветници на ВМРО, които бяха една реална коалиция, подкрепеща абсолютно всички решения. Ако се върнем назад и разгледаме отново докладните, които сме гласували при свършен факт, тогава, когато вече са изпълнени и ние просто трябвало като гумен печат да ги подпечатаме или да диалогизираме, вие ще си направите и сами изводите. Няма какво повече аз да подчертавам. Само още веднъж ще кажа, че това не е диалогичност, това не е прозрачност и това не е откритост. Ако трябва да си послужа с една мисъл, може да ви е досадно, но това е прекрасна мисъл на Махатма Ганди, която е в отговор на един въпрос: кои са факторите, които унищожават човек? Факторът политика без принципи, богатство придобито без работа, знания без душа, бизнес без морал, наука без човечност и молитва без благодарност. Мисля, че те могат да бъдат постулат за всеки един човек относно неговия жизнен път, а защо не и на всички нас да работим в името на нашия град.